Здравей! В това видео ще ти покажа как да се присъединиш към нашето общество в School, където се намират курса, бонусите към него и нашата затворена група, където може да си помагаме. Би трябвало да получиш имейл с това заглавие. Самият имейл изглежда ето така. За да се присъединиш в обществото ни в School, трябва да кликнеш на този бутон Join Now. След като кликнеш на него, ще ти се отвори този прозорец. Трябва да се попълниш име, фамилия, имейл и парола, след което да кликнеш на бутончето Sign Up. След това трябва да добавиш профилна снимка и да напишеш нещо за теб, за да знаем кой е човекът, с какво се занимава и да може да си бъдем максимално полезни. Така изглежда School. От първия етап Community е нашата общност. Може да изгледате 60-секундното видео, за да разберете как точно се работи с School. Може да си изтеглите мобилното приложение, за да имате достъп до курса и до съобщенията през телефона си. Съобщенията си пишат ето тук, заглавие, съобщение, бутончето пост или cancel за отмяна. Курсът се намира в раздел Classroom. Ето го, трябва да кликнем тук. Тук са инструкциите как да работите с него. Тук са бонусите към курса, тук надолу са самите видеа. Като кликнете на дадено видео, се отваря, бутончето Play започва. Когато пише ето така пред самото видео теория, означава, че това е теоретично видео. Ако не пише теория, е практично видео, в което показвам кое как се прави. Така, това са видеята. Пожелавам ви приятно гледане и ако имате въпроси или срещате затруднения, пишете тук, ще се радвам да ви помогна.